Както се казва, последни слънчеви дни на лятото. Прекрасно е. Здравейте! Не съм се включвал доста време. Не съм правил клипове. Не, че няма какво да покажа за какво съм правил по Тойотката, защото напоследък, честно казвам, само това снимам. Не знам, просто нямах време и заради това не съм правил клипчета. Но има. Последните 6 месеца, може би, съм направил доста, няколко модификации по Toyota, които може и да ви харесат и да споделя относно тях. Сега ще обърна да ви покажа така. Виждате, първото нещо, което се вижда, естествено, са тия фулирах си, даже сам си ги фулирах в интерес на истината, халогените, фаровете за мъгла. Той са китайските депота, къде ги купих, къде ги сложих, депота ли са, да ги знам какви са, и съответно реших изония ден, преди 2-3 седмици, да сложа фолио. Така, преди това сложих и този LED бар, който предполагам го виждате тук. Значи заложих на Osram. Мисля, че модела беше FX500, нещо друго имаше отзаре. Single Mount, защото според не знам си коя там евродиректива е одобрен за как се каже, за монтаж, единичен монтаж и съответно да е легален по пътищата на съответната държава. Сега, и бидейки България, нали, не разчитам много на това, не съм си го вързал към дългите, съм си го извел на едно копче, ей тук до навигацията, малко до някъде е неудобно, е такова копче. И си го включвам, когато през нощта като карам, като няма никой, гледам да не създавам проблеми. Сега, колицата, ако се вижда вдигната, вдигната е с 40-50 мм заради тия нещица тук. Да, най-накрая реших да сменя окачването, да го апгрейдна с това нещо. И преди 2 месеца, може би, или 3 вече, не помня, смених всъщност амортисьорите в Ironman Foam Cell Pro, общо взето Ironman 4x4 Foam Cell Pro, най-скъпата им серия. Предните са, виждате ги, са регулируеми, задните не са. Амортисьори пружини. Конфигурацията е за стандартно тегло, т.е. без лебедки, без брони. Нито отпред, нито отзаре, защото, честно казано, не смятам да слагам как се каже, нито броня, нито лебедка. Броня е хубава, ама знаете какво става, ако ударите някой с броня, като имате броня, желязна броня, и съответно после застрахователите много ви се радват. Това е най-големият недостатък на бронята, като си карате по републиканските пътища по тях. Реално аз я ползвам за всекидневна кола и това. И как се каже, идеята ми на тия амортисьори, на смяната на цялостното окачване, беше не толкова да хоря по горите, ами просто да е по-стабилна. Всички собственици на 90-ки, 120-ки, знаете как се клати това нещо. Просто има едно много гадно клатене и съответно с тия амортисьори, с тази конфигурация, доста се неутрализира се доста сериозна част от това клатене. Съответно после реших да сложа и фланци. Те няма да се вирят най-вероятно, не най-вероятно, ами със сигурност няма да се вирят. С фланци 30 мм. Значи всъщност забравя да кажа, амортисьорите си ги поръчах от Йосиф Лагадов и ги сложихме в Вашимура сервиза при въшката кажете го, в Габрово, нали, за да си върви гаранцията всичко. Малко ме пратиха после в един сервис за реглаж.
Много се осраха там, но както и да е. Сега няма значение. Съответно, тук сложих и, нали, то няма как. Като дигнеш с 4 мм, да не сложиш... къде то спът панхарт, бе? Че не го мога... тук се вижда регулируем панхарт. Да, се виждате отзаде пружинките също толкова зелени, колкото и предните. Съответно, като съм почнал за този сервис, просто моста беше изнесен настрани. На едната страна не го бяха направили като хората, тръгнаха да правят от реглаж от предните гуми, въобще както и да е. Добре, тук при Валю Кадрия сна в Шумен, забравил как се казваше момчето, Ванко. Ванко го направи, перфектно стои джипката на пътя. Така, фланците не всъщност гумите, виждате ги, китайчета, пак съм ги вземал от Йосиф. И джантите включая 265-70-16, стандартния размер. Джантите са, то се вижда, че са ленсо, но са 8,5 инча ширина, 16 и на нулев офсет. Съответно с тия не е подпирало, поне не съм усещал да ми е подпирало в интерес на истината. И колата се държи доста по-добре на пътя. Сега не взея като аудито, ама това е джипка на рама. Не е спортна кола на някакво регулируемо окачване, дето да може да го втвърдяваш и да го умекотяваш и да ти вози или на магистралата и в града супер комфортно, или па да караш по завоите като е втвърдено, макар че на въздух, само да ви кажа, не си мислете, че на въздух мога да заевате много с кола на въздух, колкото и да е втвърдена. Въздуха си е въздух, не е спортно окачване. Като казах аудито, мислех да ходя с тая баба или кака, или както да я кажем, все пак 23 годишна чупка. Преди 2 седмици ходихме с майка малко на почивка в Пампорово и много исках да обиколя байерите с нея, защото към връх Снежанка има и там въобще из Пампорово има доста готини места, където да се ходи. За съжаление не се получи, трябваше да я оставям за боя, просто защото бояджията тогава беше свободен. Къде имам предвид, разбира се, следното. Знаете, повечето коли, особено японските, тук покрай прозорците какво става горе. Я от камъчки, я от мизерия, от каквото и да било, почва боята да заминава. Стават едни ръжди. Съответно, 2021 като я купих, като сменях прозореца, явно в този момент съм го отарвал и там имаше ръждички. Съответно, последва сваляне на предния прозорец, изчистване абсолютно всичко вътре до желязо, епоксидни грундове и така нататък. Но това не е само за този прозорец, за рамката покрай прозореца. Същото беше и за капака, защото и той беше на точки, начукан от камъчки. Тук двата калника от двете страни. И съответно боя на това, другия калник, преден капак, тая ламарина и целият таван на заре. Целият, да, абсолютно до отзаре. Съответно, тук, то даже се личи всъщност как изглежда малко по-различно. Тук имаше едно голямо петно, изтъркан лак. Явно предните собственици са карали с лакъчето навънка за по-удобничко и съответно беше изтъркана, не боята, лака беше изтъркана и Николай ми го направи. Това е, сложил е лак там, за да се запечата, което е много хубава идея. Така, като цяло от каката съм много доволен. 23 годишна, ама гъркина все пак, няма ръжди, няма чудеси. Сега, пак казвам, не е нещо супер, не е 120-ка, не е 150-ка, в никакъв случай не е 100-тарка или 200, ама честно казано, за тези пари и където успях да я намеря, съм честно казано супер доволен. Но това е положението.
ако някой реши да пита за мисъл, мога да дам впечатление за окачването. Окачването реално се втвърдява по принцип. Виждате какви са дебели пружините, много по-дебели са от стандартните пружини, които идват с колата. Амортисьорите са доста по-твърди, но съответно няма как да втвърдите окачването, да седи на пътя без да е така. Но в същото време, но пък някои неравности, особено легналите полицаи, ги поема доста добре. Даже прибирайки се защото ходихме с един мой добър приятел, да ми прави компания до това, как се каже, до Габрово, защото цял ден седях там, докато сменят окачването. И даже той още веднага, и той като се качихме веднага, даже той беше първият, дето каза, ай сектирай гати разликата, дето има, нали, колата. И съответно после на връщане целих доста дупки, даже той ми се смяка, като тия дупки нарочно ли ги цели сега? И викам да, за да видя реално за какво съм дал 3600 лева или колко излезе окачването. Смяната на окачването с пружини, амортисьори и монтажа и един външен ляв накрайник на рейката. И това като цяло видеята съм ги правил, честно казвам, и ги правя, защото ако не знам, ютубър няма да стана със сигурност, но да го имам всичко какво съм правил по тая кола, ако ми най-вероятно като реша да я продавам, да мога да кажа на потенциалния клиент, ето, виж каква беше, каква е била в началото, правил съм това, ето го има и на клипове. Сега фактури за части, за такива работи, за труд, за боя и такива неща не ги пазя, честно казвам, защото ако да ги пазя, аз даже за някой нямам, така или иначе, но малко или много като го има на клипче, как е било и как изглежда сега, да я кажем, сигурно изглежда бъде като доказателство си. И така, иначе ако се струвам отслабнал, да, отслабнал съм. Просто движение, зала, в смисъл движение, бягане, разходки, зала и най-важното, спирате сладкото, каквото и да е, особено вафли, шоколади и всякакви такива. Спирате сладкото и намалявате малко въглехидратите. Значи, примерно сега ям на 70% въглехидратите, къде съм ги ял преди. Меса и такива работи, задължително си ги ям, защото няма как се нахраня иначе. И като цяло това е. Просто така. Живи, здраве и до скоро!